Господин Аталай, ще сваляте ли правителството сега? Според вас, свалянето на едно правителство едва ли би разрешил всички проблеми, които те създадаха. Но кризата във водния сектор, според Движението за права и свободи, си заслужава един вот на недоверие поради няколко причини. Първо, да се изясни точно кой е виновен. Или поне най-малко да се изясни какво е правило това правителство през всичките тези 10 години, за да се случи тази криза. Като казвам, да се изясни кой е виновен, защото мое лично мнение е министър Димов, Нено Димов, според мен е един от интелигентните министри в това правителство. Тоест да разбирам, че не еродиран, носи само той вината, според вас, да, еродиран, наблюдавайки сектора. Последствие, поне познавайки го от 1997 година, комуникативен и отгоре на това е и адекватен. Познава цялостната система в Министерството, защото преди това беше и заместник министър. Какво е вашето обяснение за цялата тази ситуация, в която той според подписва? Според мен пропуска, неговия пропуск, не мога да кажа дали е виновен или не, е предоверяване на по-више стоящите от него. В превод да се предовериш на министър-председателя си в един изборен период, да не вземеш това решение, което е в интерес на ВИК Перник. Но, проследявайки цялостната система на управление на водния сектор, господин Нено Димов има определени задължения и в закона, всеки закон пише, че министърът отговаря за политиката в съответния сектор. А политиката, която се води в съответния сектор, е политика на управляващите, политика на Министерския съвет. И ако според мен той беше внесъл съответните предложения за решение в Министерския съвет, допускам, че е информирал определени висшестоящи над него вице-премиери, премиери за ситуацията без съответния документ, едва ли е умишлено престъпление, което в момента се върти, може да допусне господин Нено Димов. Тук обаче това не означава, че кризата не е факт. Имам чувството, че колегите от ГЕРБ, ще си позволя така да го кажа, по-голяма част от тях се движат с наведени глави и са изненадани от невъзможността на екипите в съответния сектор да предоставят реалните решения, които би трябвало да вземе съответния министър. Това означава, че имаме липса на кадри. Това означава, че експертите по нива, като се почне от местно ниво ВИК управление, през басейнова дирекция, догоре, няма адекватни решения, които да са предложили на министъра. Да разберем, че трябва да се почистят, ако има калинки. Като че ли това управление повече ги обича и ги назначава. Пречистването е един процес, когато самия управляващ разбира истинската ситуация, която се е създала в съответния сектор. И тук искам да ви кажа, водния сектор е един от секторите, където смятам, че няма адекватност, комуникация, взимане на решения, контрол на решенията. Сам започвате тази тема. Кои са другите сектори? Защото при откриването на сесията вашия председател Мустафа Карадайъ каза, че има заложени бомби в управлението. Къде са другите бомби, които цъкат? Кой държи детонатора, между другото, също е един хубав въпрос. Не, това аз нищо, че съм минен инженер и така. Аз за това подхождам по този начин. Имам съответни познания по взривни вещества и взривяването, но едва ли в момента може да кажем, че има заредена бомба и някой държи спусъка и ще се случи онова, което най-неприятното за държавата. Но който и сектор да вземете, трябва да се знае, че неадекватното управление на това правителство и то продължение на 10 години, управление на самотек,
управление на адхок, управление на кризи доведе държавата до това състояние, което е. Не искам да ви изброявам секторите. Ако искате, вземете и здравеопазването. Последното, което се случва в момента... С лекарствата? С лекарствата. Ако искате, по тънкия лед, който се движиме в момента с енергетиката, сега вчера излезе и Зеления пакт на Европейския съюз, всичко това, което се случва, това, което взима Европейския съюз като решение в сферата на чистата храна, чистата енергия, за зелената енергия, за изчистването на всичко това, като че ли нашите нямат чуваемост, не че нямат чуваемост, все още мислиме, че по оная стара така приказка на Тодор Живков вървим, ще се наведем да мине вятъра и да се изправим, но с навеждане нещата придобиват друг изход. Наведения винаги не го обичат и не искам България да е в наведено състояние. Да, някои разглеждат наведеността даже не като изход, а като вход, но това е друга тема. Като възможност. Като възможност, да. Да, и да ви кажа, има и такава приказка, че всяка криза е една възможност. Но от няколко дена имам чувство, че кризата с водата, ако е създадена, за да има възможност да се създаде някаква друга структура, която ще изведе... Холдинга с 1 милиард. Холдинга, това ще подобри ли? Което ще изведе на водния сектор от кризата, според мен е жестоко се лъжиме. Защо? Защото всички сектори, които в момента взимайте БДЖ, един холдинг, държавен холдинг, вземете автомагистрали, един холдинг, вземете големия енергиен холдинг. Ако по примера на тези холдинги ще направим още един държавен холдинг, най-близко време бих задал въпроса е къде остава конкуренцията, къде останаха частната инициатива и до кога ще събереме всичко в отделни АПК-та и едва ли тези големи държавни холдинзи ще са най-прекрасните предприятия, които ще вземат най-верните решения, за да се излезе от която и да е криза. Или водния сектор в този си вид, освен да централизира паричния поток, и зад този холдинг евентуално ще назначим ли и някой независим контролер, който ще контролира този холдинг. И възникват много други въпроси, такива, които в момента управляващите не могат да отговорят. По ирония на съдбата, точно в този момент БСП и Воля влязоха в залата, за да проведат консултации за вота на недоверие към кабинета на Бойко Борисов. Затова разговорът продължи отвън. Тази закачка в зала Запад, където БСП продължава консултациите си за вот на недоверие. Всъщност, вярвате ли, че този вот на недоверие ще доведе до успех опозицията? Всъщност, може ли от вот на недоверие правителството да падне? Или това е жълт картон към кабинета? Каква е позицията на ДПС в този случай? Или втората причина заради вота на недоверие. Това е един демократичен процес. Освен това, което до сега обяснявах, да изясниме кой къде е и къде стои в йерархията в управлението на кризата, второто, което е, нека да видим това управление, мнозинството, което в момента е застанало за това управление, кои са. Нека да се определи. Дали е все още онова аритметично мнозинство с националисти, така като погледнем, представете си, че тези, които преди малко, както казах, вървят с наведени глави, изведнъж решат да гласуват за вота на ДПС. Хич не ми се вярва. Ако не ги е страх, ако са народни представители, които съзнателно и могат да вземат решение самостоятелно, какво ги спира? И ако какво това може нещо... да ги спре? И ако това нещо се случи, алтернативата обаче, тъй като 2019 беше изборна година, да. Два пъти избори, сега... два пъти победа на ГЕРБ, а алтернативен играч не съществува. Виждате ли
И всъщност, кой може да спечели повече от предсрочни избори? Аз миналата седмица казах, предсрочни избори е в плюс и на ГЕРБ, и на ДПС, защото вие сте в много добра кондиция, както и ГЕРБ след две победи. Алтернативи към момента май няма. Тогава? Така, нека да почнем от алтернативата. На коя няма алтернатива? На кризите ли? На алтернатива на създаването на и на централизирането на предприятията, всичко да бъде под шапката на удържавяването, вземете автомагистрали. На кое няма алтернатива? На алтернатива няма на това как и по какъв начин да бъдат предложени политиките в Народното събрание, а не да се обръща да се дават предложения само от отделни народни представители, които да не са политика на правителството. Алтернатива винаги има. Алтернативата ще каже българското общество след едни избори. И те ще определят кой и по какъв начин би трябвало да ги управлява. Ние ги приканваме от последните 4 години, даже и преди. Нека да застанем под една програма ускорено развитие на държавата. На икономиката. Нека да застанат зад това ускорено развитие, но това ще мине неминуемо през избори. След изборите, ако има политически избори, казват. Аз мисля, че обществото вече, тези политически формации, които са в това Народно събрание, няма да ги търпи в този си вид, в този си формат. Но след избори може да има политически формации, които да застанат зад една програма, програма с визия. Впрочем, и сега има много визии. Знаете ли, ГЕРБ имат една програма, вчера си позволих така да го кажа, с 180 приоритета. Какво означава 180 приоритета? Това означава безотговорност. Или имаш определени приоритети и цели и политики, които ги следиш, или в тия 180 си губиш ориентацията, нямаш квалификацията, нямаш координацията, нямаш контрола и даже още веднъж ще повторя това, което казвам. Ами в тези 180 приоритета имат ли като приоритет да създадат водната криза в Перник? Ако не беше тъжно, щеше да е смешно. Казвате след избори, че ще се появят формации, които да разглеждат малко по-различно ситуацията и да възприемат и вашата програма. Къде ги виждате тези формации? Обществото трябва да се включи много активно в самоуправлението си. Още веднъж казвам, гражданите са, които ще отидат до урните. Днес виждам, че вече почва да се говори за изборния кодекс. Изчистване на онези недостатъци в изборния кодекс с цел манипулирането на изборните процеси, това са основните задачи, които би трябвало да се направят. Но вота не е казано, че не би трябвало да се предложи. И БСП имат аргументи, и ние имаме аргументи. Много от аргументите с БСП нашите не се съвпадат, но те са в една посока. И то е в посоката на това, което се случва в България. Малко блиц въпроси. Смятате ли, че са необходими и нови оставки, имайки предвид проблемите в секторите, които посочихте преди това? Здравеопазване, енергетика, регионално министерство. Няколко приказки, ако е така, за новия министър. И него го познавам. Уважавам го. Емил Димитров. Но като че ли Емил Димитров не влезе с визия за излизане от кризата и за създаване на по-нататъчни добри практики за управление на водния сектор или на екологията. Моето уважение към него, неговите приказки, че ще отидеш, ще се разведе и ще прехвърли имотите си на децата си, за да не бъде прибран на следващия ден от прокуратурата, говори за много тежка криза в квалификацията и в избора на онези, които би трябвало да заемат полагащите им са управленски места. Имам предвид министерствата. Дори премиера Бойко Борисов каза, че трудно намира министри. Ако още веднъж сутрин рано прокуратурата е онова, което ще реши дали един министър
управлява и създава условия за политиките на правителството или взима такива решения, които са ущърб в обществото. Ако прокуратурата ще разрешава тези проблеми, тежко му е на държавата. А за другите министри? Мисля, че всеки един от тях има съответната квалификация. Личностна оценка не бих дал на нито един министър. Правят всичко възможно, но централизирането, взимането на решението само от един, и то, разберете, само от министър-председателя, не е демократично управление. Това предложение за влизане в управлението ли? И така ли трябва да го тълкуваме? Не. Вижте, ние 2009 година, ако си спомнете, имаше един доклад на господин Доган, когато каза, дълго време бяхме в управлението, необходимо ни е да сме в опозиция, за да си вземем поуки от онези грешки, които сме допуснали в наше управление. 10 години ГЕРБ, и аз ако ви кажа, че в момента техните сертифа толкова са затъпени, че имам чувството, че управляващите не осъзнават дълбочината на кризата, която е създадена. И затова призива не ДПС да вземе, да влезе да седне в определени столове и да управлява държавата. Призива ни е всички свободни граждани да се обърнат към демокрацията, да възстановим демократичното управление на държавата и всеки, който може и иска да работи в интерес на обществото, нека да заповяда, независимо от която и да е политическа формация, да управлява държавата. Последен въпрос. 2020 ще има ли избори? След вота на недоверие ще се очертая в парламента онова мнозинство, което ще поддържа 2020 година. Дали ще има пълен мандат това управление или ще се отиват на извънредни парламентарни избори. Но това не означава дали ще има извънредни избори или ще има редовни избори. Това не означава, че кризата, която е създадена от ГЕРБ, ще отзвучи и това ще им остане като белег дълги години в тяхното управление. И когато стигнат 30 годишна на ГЕРБ, така както Движението за права и свободи, бъдете убедени, че тази криза ще им стои като емблема, като значка на оня ривер, където ще се казва ГЕРБ. Благодаря. И аз ви благодаря.